Хари Кришна, продължаваме с четенето на Нектарът на наставленията. Още сме на втори текст и обсъдихме коментарите от Шила Вишванат Чакравати Такура в Мадура Кадамбини за шесте етапа на Анарта Нивритти или на етапа на пречистване, които се проявяват като определени симптоми на непостоянство в практиката на бхакти. И те са следните, за да си ги припомня от предния път. Да имаме такъв неистински ентусиазъм или увереност от сахамаи, усилията ни да са от време на време спорадични, гханатарала, то са много концентрирани, то много рядки. Вюдавикалпа, нерешителност, е ни твърде много спекулиране. Вишая сангара, война с сетивата или с желанията за наслаждение. Няма акшама, неспособността да спазваме обетите си или това, което сме решили да извършваме в предното служение. И последното е сърфирането на тарангарангини. Наслаждаването на вълничките, които идват от, в резултат от предното служение. На всички груби, фини блага или придобивки. И след това, преди да достигнем нища, има и препятствия, които са пет и те се проявяват под формата на лая, сън, викшепа, разсейване, липса на концентрация, апратипати, безразличие, липса на интерес, кашая, склонност към лоши навици и раса свада. Вкус към сетивното. Така, преди да преминем към днешната част, която ще прочетем думи на окружение от Шрила Прабхупад, ще говорим малко за ключа към преодоляването на тези препятствия и трудности. Ще разгледаме още четири облака от по четири проблема, които всъщност представляват специфични анарти или замърсявания и те ни пречат да повтаряме святото име чисто. И първият облак се нарича Хрида Даулабхя, Даурбалья. Даурбалья означава слабост и хрида е на сърцето. Има четири слабости на сърцето. Привързаност към неща, които не са свързани с Кришна, склонност да мамим и да търсим недостатъци, завист и желание за почет от другите. Това са все слабост на сърцето. Привързаността очевидно е слабост. Нещо, което не е свързано с Кришна, но го искаме и сме привързани да го правим. Очевидно е слабост. Склонността да търсим недостатъци също е слабост, е вреден навик и склонността да мамим, която е, разбира се, една от в самите функции на обословената душа. Това е едно от четирите признака. Склонността да се мами на съвършените стива, но тук специфично си има при точно това двуличие, измамност. Завистта тук също се брои като слабост на сърцето. Завист. С която да не сме щастливи, като виждаме другите нещо повече от нас. И тя се проявява също и в думата на санскрит има няколко значения. Мацария. Има значение на не само просто пасивно неудовлетворение,
ами и на активно вредене на този, на когото се завижда. И често Прабхупада превежда като някаква форма на насилие. И знаем, че обикновено ли, ако това прекалено много ни тормози, ние просто не може да живеем и гледаме да направим нещо, така че да се промени този дискомфорт, нали? Насочено към другите. Тоест, ако виждаме, че някой е, както се изрази един предан, дразнещо бързо напредва някой друг, много дразнещо бързо напредва в сравнение с нас и това така ни буде в очите и в сърцето, гледаме нещо да направим по въпрос. Не може просто да стоим и да страдаме, гледайки това. И какво може да направим? Да го очерним или да я очерним. Принизим по някакъв начин нещо да направим. Затова има и момента на активност в тази форма. Слабост на сърцето. И другото, желанието също за почест и слава, също е слабост на сърцето. Просто не може да се удържим. Да? Пак е егото, да. Пак е фалшивото его. Което ни свързва с втория облак на анартите. Четири вида илюзия. Татва, вибрама. Татва е истина, а вибрама е объркване относно истините. Първото объркване е относно собствената идентичност. Кой съм аз? Бог Чайтанья казва даса, даса, анудаса. Губи бърто, даса, даса, анудаса. Аз съм слуга на слуга на слугата. Това е истинската ни идентичност. И ние дори да сме приели теоретично, да, аз съм слуга на Кришна, но дали така мислим и действаме постоянно? Или в някакви моменти действаме като аз съм мъж, аз съм жена, аз имам тая и тая позиция и се боря за тези и тези неща и съм в тая и тая партия или група, или това, или онова, или... И така, и си налепяме всякакви видове фини идентичности и това е объркване на татва. Татва бюро. Объркване относно идентичността. Втората илюзия е относно позицията на Кришна. Кой е Кришна? Отново може да приемем теоретично. Кришна е Бога. Но когато има анарта, когато има облак в умът ни, го няма, и тук не говорим за облак на йога майя, който покрива знанието ни, че Кришна е Бог и затова от силната любов, както казва Рагунатха Дас Госвами, в Вриндавана бхакти или тази према е толкова силна, че тя просто измита всичко, или по-скоро не измита, ами измива, така, като океанска вълна. Тази према, всякаква идея за страхопочитание, нали, към Бога, идеята, че Кришна е Бог, но тук говорим за илюзия, изобщо за позицията на Кришна, кой е Кришна. И всъщност тази анарта илюзия до така степен ни покрива, че всъщност не се отдалечаваме. Изобщо Кришна остава някаква фикция, някаква идея. Да, добре звучи, но няма истинско знание, татва, разбиране, ами вибрама, объркване, кой е той всъщност. Има ли го, няма ли го. И така. Това е този вид. Втори. Третия вид е объркване относно процесът и целта на бхакти. Трябва да знаем каква е целта на бхакти и как се постига тази цяло. И не може да се объркаме, че целта на бхакти е да отидем на едно хубаво място. И това може да го постигнем, като правим еди какво си. Но това може да ни... Да. Да ни отведе в друга посока. Някаква по-висша материална сфера, но не и към чистата преданост и към мястото, нали, където тази чиста преданост се практикува и се живее. И последното, четвърто е объркване относно нещата или принципите, които противоречат на или се пречка в прогреса на преданото служба. Тоест може да вземем, че нещо
е благоприятно, то всъщност да не е благоприятно. И да, или пък да не приемаме, или да не разбираме, че някои неща са противни на преданото служение. Така, това са четирите вида илюзия. Относно нашата идентичност, идентичността на Кришна, относно целта на Бхакти и относно нещата, които пречат на Бхакти. След това имаме и четири вида жажди или купнежи. Тръшна означава буквално ни жажда. Купнеж и асад към това, което е не е истинско. Тоест, жажда за тленното. Първата е към светски удоволствия, втората е към удоволствия на висшите планети или висше удоволствие, третото е към мистични сили и четвъртото към освобождение. И тук виждаме, че това са материалистите, кармакандите, които следват верите, но за да постигнат рая, йогите, които се стремят към мистични съвършенства и гяните, които търсят освобождение. И всички тия купнежи са анарти. И последният облак са оскърбленията, и те са четири вида. Нама апарада, които са 10 на брой, сева апарада, които са, някой знае ли колко? Доста. На едно място има списък от 32, 50, като това е... Да, те са най-различни видове, но много от тях са технически в самото обожание на муртите, които могат да се извършат, или посещението на храма, така да влиза човек нечист, примерно с обувки, да не отдава почет, да не, когато види, примерно, ако има процесия на муртите, да не се изправи знак на почете, да се присъедини. Това са такъв тип сева апарат. Имаме вайшнава апарада, 6, и джива апарада. Няма бройка за тях, но това е много оскърбление към другите живи същества. Под някаква форма насилие или нараняване на другите също е вид оскърбление. Така че 4 вида групи оскърбления. И всички тези анарти са причина, или от тях се раждат и 6 врага, които вчера споменахме. Спомните ли си? Поход, гняв, алчност, илюзия, гордост и завист. И тези анарти предизвикват 6 вълни. 6 вълни са страдания, илюзия, глад, жажда, старост и накрая смърт. Всички тези са източник на нашето обусловено съществуване, и това уплитане в съществуването е причина за нашите страдания. Растението на предността не може да даде своя плод, докато тези анарти доминират в сърцето. Обаче всички анарти си отиват, като се извършва нама санкиртана. Това е от Баджана Рахасия. Някакви въпроси да имаме тук. Завист. Не толкова, да кажем, грубо. Лично свързано с това, че кажем, човек завижда заради материално богатство, взаимоотношения с хора на по-фин ниво. Ми, фина завист може да се прояви, аз дадах, нали, пример за между предани, как това беше израз, да е някой дразни, нещо бързо напредва, но в най-обикновени ситуации или в сравняване на наши качества с качества на други, и виждаш, че ти ги нямаш тези качества. Примерно някой може много лесно да се научи да свири, да пее,
да прави киртан. Много добре да го прави ти, обаче да нямаш тези дадености. Като виждаш, нали, някой, нали, ти се мъчиш от седмици, месеци, нали, гледаш уроци, правиш, някой идва и за първи път яда ето и хващате, знаеш, почва да пее, всичко много лесно. И така вътрешно усещаш някакво прищипване. Дори да не го искаш. Нали. И това е тип, нали, пак анарта, защото е облак, замърсяване, нали, не е естествено. Естественото на душата е да се зарадва, когато види някой. Това е принципът в духовния свят. Това е реалността там. Когато някой направи нещо повече или по-добре, предизвика щастие. И всъщност там има тази надпревара, да дадеш възможност на другите да служат на Кришна. И това дава по-голямо щастие. Шримати Радарани си казва, че Чайтанья Чаритамрита изпитва милиони пъти по-голямо щастие, когато даде възможност на другите да служат на Кришна директно, отколкото тя самата. И разбира се, пък всички искат да свържат нея с Кришна. И затова има тези прекрасни взаимоотношения. И трансцендентална превара, кой да служи на другите. И Кришна самия се стреми да служи на всички свои предани. Някакви такива примери, нали, в които просто най-малкото, нали, може да се нарече завист, да усетим неудовлетворение и така неприятно чувство, като виждаме, че някой е нещо повече от нас. За което, разбира се, нали, някои от тези неща те просто ги има в сърцето. Но ние може да ги регистрираме. Тая склонност, приема, за дволичие, склонността да търсим недостатъци. И слушайки за това, разбирайки, може да се опитваме, когато се появят, нали, появи се чувство на завист, появи се такова желание да се... Или не желание, просто виждаш и започва да ти се появят мислите, с които изброяваш недостатъците, като си говорихме с един предан. И той казваше, то направо естествено идва. Това намирането на недостатъци. И той ми казваше на мен. Ти ми изпрати едно съобщение. Аз го изпратих от самолета преди да излетим, което беше доста рано. И така събуждам с това съобщение, го виждам и си казвам, защо точно сега ми се пише това? И защо не беше преди? Как ще го направи? И така, и така. И първите ми мисли бяха това. Обаче той не знае всъщност после, нали, когато говорим, разбира, че всъщност аз защо съм го казал и как не съм знал и как е за някой друг. И много други неща, които като ги има като информация, всъщност няма причина. А дори да има причина, нали, търсенето на недостатък, нали, няма, до нищо не води, освен до мизерност. Нали, в нас самите и сред другите. Нали, то не води до нищо позитивно това, като откриш недостатък, макар че е някакъв вид раса, нали, създава някакъв вкус. Така както посочиш, нали, грешка и недостатък. Окей, нещо друго? Станаха, нека да обобщим, ако искате, шесте врага ги споменахме. След това имаме шесте вълни, само да го направя. Тук съм си ги записал. Шест вълни. Глад, жажда, скръб и така нататък, старост. Имаме шесте бурени, които вчера споменах трети, тук така има. Ползата, лоба, почестите, пуджа, и пратища позицията или важността. И другите три са неморалното поведение, дволичието и насилието към другите джива химса. Имаме те шесте признака на анартани вритили, те са като подводни камъни, които ги изброихме, нали, с от сахамаи, от измамни ентусиазъм до наслаждаването на резултатите от преданото служене. Имаме шесте потика,
реч, език, ум, гняв, стомах, така нататък. Има шесте препятствия, които са този текст, втория. Прияждането, пренапрягането, празните приказки и така нататък. Нежеланото общуване и общността или непостоянството. Шесте врага го споменахме за поход, гняв, алчност. И колко станаха? Значи 1-6, 2-6, 3-6, 4-6, 5-6, 6-6. Значи 6 по 6 имаме. След това казахме, че има 5 признака на или по-скоро такива устойчиви препятствия, като се започне от сън, липса на концентрация, безразличието, склонността към лоши навици и вкуса към сетивното. И сега прочетваме, че има още 4 по 4 облака. Значи имаме 4 по 4, 16, 6 по 6, 36, 52, плюс 5, 57. И под категориите, нали, приемам само в оскърбленията, като ги раз... Да речем, дори краткото да вземем 32 плюс 10 плюс 6 48 56 48 и 56 стават 70, 84. 84 неща така имаме. Имаме предвид. Звучи, трябва да си направим, нали, мап, една карта на това нещо и да си ги припомняме. Ще доста интересно. Искрено. Така, сега да чуем обаче няколко думи от Шрила Прабхупад, които ще ни окуражат в тази привидно изглеждаща неизбежна битка, нали? За обредени от тези 84 проблема. Веднъж Бхагават Прабху попитал Шрила Прабхупад следния въпрос. Шрила Прабхупад, аз съм объркан, защото в твоите книги, в твоите лекции ти казваш, че когато човек стане предан, той става на трансцендентална платформа. Но в същото време ти говориш за това, че ние сме повлияни от гуните на материалната природа. Въпреки че аз съм предан, който практикува принципите на предаността и изпитва определен вид трансцендентално удоволствие, в същото време аз се чувствам повлиян от гуните на материалната природа. Как е възможно аз да бъда на трансцендентална платформа и в същото време да бъда повлиян от гуните на материалните гуни? Шрила Прабхупад се усмихнал и казал: това е много добър въпрос. И след това дал най-безценният отговор, казвайки: това е все едно да си в лодка. Когато ти се качиш в една лодка, никой не може да каже, че не си в лодката. Ти си в лодката. Но понякога идват големи вълни и почват да разклащат лодката. И твоята позиция в лодката може да не е много устойчива. Тези вълни са гуните на материалната природа, а лодката е трансценденталната платформа. Ти си на трансцендентална платформа, скоби го казвам, докато практикуваш бхакти, но понякога вълните на материалната природа разклащат лодката и затова твоята позиция изглежда неустойчива. Тогава той питал: как може да станеш устойчив? Затова трябва да научиш от, да се научиш от капитана на лодката или на кораба, духовния учител, който е капитан, който, който насочва лодката. Ако ти учиш внимателно, тогава твоята позиция ще стане устойчива дори и в най-голямата буря. По същия начин, на трансцендентална платформа, ако ти се научиш от духовния си учител как да караш лодката на трансценденталността през океана на материалния живот, тогава ти ще станеш устойчив дори в най-голямата буря сред гуните на природата. Хубав пример, нали?
от него също може да си направим извода, че докато сме в лодката, т.е. докато практикуваме, слушаме, възпяваме, умножаваме, помним Кришна, ние сме в лодката. Колкото и да се клатим, да ни мятат вълните и да падаме, но може, ако не сме внимателни, не се учим, може да изхвъркнем зад борда. Но поне трябва да се хванем да се държим, нали? за лодката и да не я пускаме. Нещо. Нали? Може да изхвърчим зад борда, но по някакъв начин да... Дори да сме се изтървали и да се отдалечим, поне трябва да викаме за помощ. Паднах, извън борда съм, почвам се давя. Да някой да ни хвърли въже. Тоест да ни каже какво да направим. Да ни каже направи това, да ни помогне по някакъв начин. Но хубав така илюстрираш пример. Може да излетим. Нямаме гаранция, че веднъж като сме се качили, ще останем там. Може да излетим, т.е. може да спрем да практикуваме бхакти. И тогава вече няма сме да трябва да се летал. Това падаме в океана отново. Няма сме в лодката. Така ли? Падал ли си от лодка? Обратно в океана. Ако не внимаваш, или както някои предани обичаха да карат джет във водата, като се засилят и ако не знаеш какво става един сблъсък в водата и едно кълбо и паваш във водата. Така че да, това е другият начин, по който може да изхвъркнем извън борда. Окей. Сега, прочетахме, че за щастие всички анарти и препятствия си отиват, като се извършва на санкиртана. Нека да чуем за святото име нещо повече. 16 свещени кръга. Но капка в океана и въпреки това дълбока като океан. Един мистичен ум, привлечен от звуков нектар, сърце до сърце, ние със сигурност се срещнем. Понякога ние изпитваме, изразяваме желанието си да станем сериозни и да направим значителен напредък, като увеличим броя на ежедневните кръгове, които правим. И твърде често ние ставаме механични, главно заинтересовани от броя на кръговете и от процеса. Често това се изразява като, нали, на хинди се нарича вала, някой, който прави нещо, нали, прямо го вала е пастир вала. Или продавач на едиквоси на вода, се казва така също валата. Комбинация от английската дума процес и вала е процес вала. Човек, който главно е заед и се интересува от процес. Окей, ако аз направя такава бройка, ако аз свърша това, ми е гарантиран успех. Само, че бакти не работи така. Не е механично. Защото всичко е личност. И затова такъв тип планиране, в което просто не интересуват само цифрите и процеса важния, не трябва да ни подвежда. Ние изгубваме от погледа си същността на истинското или здравословното мантруване. Правилното мантруване. Да бъдем внимателни към нама и да бъдем осъзнати, че въпреки, че нама и нами не се различават, нама е по-милостив. Той е личност. Чували ли сте го това? Че святото име е по-милостиво от самия Кришна. Святото име не се различава от Кришна. Това го казва Рупа Госвами в един стих. Че те не се различават. Името и Кришна. Обаче също се различават. И разликата е, че святото име е по-милостиво. Милостиво.
Така, ние забравяме или минимизираме тази сила, милостта и магията на простата програма на Шрила Прабхупад от 16 кръга. И затова се казва, пътят към ада е послан с добри намерения. Тоест, може да си кажем, аз сега като удвоя, утроя кръговете и всичко разреших. Но Шрила Прабхупад много внимателно ни е дал формулата, която е подходяща за нас. Той е преценил всичко. И ако усъвършенстваме качеството, а не се опитваме да променяме количеството външно, тогава ще имаме успех. Сигурност и успех в цифри? Риторичен въпрос. Нека да погледнем от гледна точка на Шрила Бхактивинода Такура. Това е от Харинама Чинтамани. Някои хора изоставят оскърбленията и повтарят постоянно, но все още не изпитват събуждането на према. Когато аз видя това, аз знам, че оскърблението на невнимателното мантруване е пречката за постигането на према бхакти. Тоест, могат да бъдат ограничени главните апарати и оскърбления, които външно могат да се видят, като садо, нинда, оскърбление към другите вайшнави и така нататък. Считането на святото име като една от благоприятните ритуални дейности и така или собствени интерпретации. Тези неща могат да бъдат ограничени, обаче въпреки това не се появява резултатът или събуждането на любовта ни към Кришна. И той казва, тогава е ясно, че пречката, това, което се намесва в случая, за да не може да постигнем този резултат, е невнимателно, невниманието. Това оскърбение. Прамада. Този, който е невнимателен, не може да се съсредоточи ума си. Всички хора са обусловени да се привържат към сетивните обекти. Така че, когато медитираме върху святото име, умовете скачат от един обект към друг. Когато вкусът на човек е за нещо друго, тогава той става безразличен към святото име. Ако вкусът ни е насочен някъде на друго място, тогава изгубен вкус към святото име. Затова там идва и което прочетахме вече. Или имаш вкус към святото име или към някакви полемични въпроси, когато говорихме за праджалпа. Issues. Или вкус към на, или вкус към issues. Към някакви проблеми. И така. Това идва от Бхактивиното кора. Ако сме привлечени от нещо, имаме вкус, загубен вкус към святото име. Така че, дори ако ние повтаряме всеки ден, умът ни няма да бъде потопен в името на Бог Хари. Умът тръгва и върви във всяка една посока, докато тоест умът тръгва в една посока, а името е в друга. Как тогава може ние да постигнем резултат? И как може да получим да достигнем най-благосъвършения Бог. Всъщност това е въпрос, понеже това е под формата на разговор Харинам Чинтамани. Тук е въпрос е как тогава такъв човек, който не може да се стретоучи ума си или ума тръгва в една посока, а името в друга посока, как такъв човек може да постигне резултата о най-милостиви Господи. Той завършва дори да повтаря 64 кръга или 100 000 имена на своята джапа, но не постига и капчица екстатичен вкус към святото име. Това е резултатът от невнимателното повтаряне о Господи. Всъщност това е анализ на Харидас Такур.
И това Хари Нам Чинтамани е разговор между Хари Дас Такур и Бог Чайтани. И това е заключението на Хари Дас Такур, че дори човек да повтаря 100 000 имена, когато го прави невнимателно, няма да постигне капчица от екстаса. Това, тая невнимателност ще се прояви, защото има превързаност или вкус към други неща. И затова умът му е заед в други мисли, а не в святото име. Така. И после, може би това ще се появи някъде, но така иначе се сещам, пак от Хари Нам Чинтамани. Самия Хари Дас Такур дава отговор, че всъщност толкова е непреодолимо от това препятствие на невниманието, че всъщност той казва, обусловената душа сама със собствени усилия не може да го преодолее. Това препятствие не може да се справи. Той казва, само по твоя милост, само по твоя милост, о Господи, говори на Бог Чайтани. Това е възможно. След това Шива Бхакти Винота Кура ни дава практически съвет, за да ни помогне да станем по-осъзнати и внимателни в нашето слушане и възпяване на святото име. Той казва, този, който поради голямо щастие или късмет развие вяра и приеме святото име, значи той, който има голям късмет, развива вяра и приема процесът на повтаряне на святото име. Този, който внимателно повтаря определен брой кръгове от святото име, докато медитира върху Бога, бързо ще развие ентусиазъм за повтарянето. Докато няма такъв ентусиазъм, той трябва да се погрижи много сериозно да повтаря внимателно святото име редовно. Значи, когато имаме ентусиазъм и искаме да го правим, означава, че имаме вкус. Докато го нямаме този ентусиазъм, трябва да специални усилия да полагаме, за да го правим редовно и внимателно. Менталитетът, който е необходим, за да се преодолее това невнимателно мантруване. И това е също от Хари Нама Чинтамани. Аз винаги ще се грижа да не пренебрегвам завършването на броят имена според моят обет. Аз ще се грижа това да се случва редовно, отново и отново. Тоест да не пренебрегваме следването на обета си, да повтаряме определен брой кръгове. Аз ще повтарям святите имена с голямо внимание. Ще се освободя от оскърблението на невниманието и така ще извършам моя баджана. Изоставяйки амбицията просто да увелича броя на кръговете, аз постоянно ще повтарям святото име, помняйки, че аз правя това само по твоя милост. Моля те, бъди милостив към мен, о Господи, така че това оскърбление на невниманието никога да не пречи на моята способност да вкусвам расата от святото име. Аз ще прекарвам малко време сам на уединено място и ще практикувам дълбока концентрация върху святото име. Затова се моля постоянно в твоите лотосови домзе да бъда способен винаги да повтарям всяко име ясно и отчетливо и да изпитвам емоция, когато медитирам върху святите имена. Просто със собствени усилия никой в този материален свят не може да преодолее невниманието. Такава победа е възможна само по твоето благословие. Ето това е, което ви цитирах преди малко. Аз полагам голяма грижа, за да прося твоята милост. Моето сърце е завладяно от емоция. Знаеки, че ти си всемилостив и винаги си щедър, давайки твоите благословии. Ако аз не полагам усилия да постигна твоята милост, о Шачинандана,
тогава ще остана завинаги нещастен. Много важно изречение това накрая. За тези връзката между двете неща. Милостта и усилието. Дали зависим от милостта или от нашето усилие, но тук виждаме. Зависим от милостта, но трябва да положим усилия, за да я постигнем. И той казва, ако аз не положа усилия да получа милостта ти, тогава ще си остана нещастен. И тук има един стих от два стиха от Рупа Госвами в Шрипа Дявали. Това е една стихосбирка, в която първият текст той казва Амха самхарата килам сакрт удаят ева сакала лукася. Както слънцето, когато изгрее, незабавно разпръсква навсякъде мрака в света, който е дълбоката океан, така и святото име на Бога, ако се повтори дори един път без оскърбления, може да разпръсне всички греховни реакции на живите същества. Слава на святото име на Бога, който е най-всеблагоприятният в целия свят. Вторият текст. Нека святото име на Кришна, което е вместилище на всички, на цялото трансцендентално щастие, разрушителят на всички грехове на Кали-юга, най-пречистващото от всички пречистващи неща, храната на святите личности, които се бързо пътуват към духовния свят, градината на удоволствията, където гласовете на великите светци, философи и поети играят, животът на праведните, семето на дървото на религията, донесете на средентална благоприятност за всички вас. Калиананам Нидханам Калималаматанам Паванам Павананам Патхеям Янмумукшу Сападипара Пада Прапатти Прочаяма. Друга е метриката. Това е някакъв много дълъг стих. Шрама Станами Кам Калима Часам Дживанам Саджджанам. В тази стихосбирка Рупа Госвами има стихове от него самия, които той е съставил и също от много други автори. Я компилирал и този мисля, че го е писал той. Възхвала на святото име. И тук има снимка на почерка на Рупа Госвами. Ще ви го покажа. Много красиво е писал. Ами, може би това да е за днес и после ще продължим с песни и дори може и да ги изпеем. Утре, ако искате. Някой от тях поне. Като Оай Вайшнава Такура. Да, има 4 песни, които следват. Една молитва и стигаме до трети текст от Нектара на наставленията. Може би утре да прочетем тия песни. Нещо да добавите? Ще добро упадки и джарай.